Три, две, едно. Оле-ле, оле-ле! Машина! Късай! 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 Хапи! Аре! Късай стага, Агеко! Късай стага! Слушай, давай! Давай, давай! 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 Аре! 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 Давай, не оставай! Деса! Давай! Давай! Слушай, ти екстремния стал. Ете е до края. Давай, давай. Откапо, изкара се. Давай! Аре, 20. Дай, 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 дай! Аз съм сигурен. Давай, мане. Аре, животно! Давай! Дай, дай, дай! Дай, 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 стака! Нямаш минути още! Давай! Давай, машино! За сега си към стъпи! Давай, зъби, дай! Давай! Записа, остана! Аре, мина през ръка! Ай, пракай! Да, да, да! Давай, давай, давай! Супер! Супер! Пълен хол! Давай! Давай, давай! Давай, давай, давай! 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 Давай!